Здравейте! В рубриката Нашите цветя едно видео за сравнение на тези бегони. Ако се чуете, дали тези бегони обичат слънце? Защото сме чели противоречиви мнения. Значи тези двете цъдлъчета са заседени по едно и също време тази пролет. Като ето тази е стояла в тази част на прозорец, в който слънцето огрява за една част от деня, не целия, но една част от деня. А тази е стояла в другата част на прозореца, в който почти няма никакво слънце през деня. Виждате каква е разликата. И сами може да си направите извода дали това растение обича слънце. Ето това е без слънце. Това е със слънце. Това е от нас. Ако ви е харесало видеото, един палец нагоре. Благодарим!